Здравейте, сега ще говорим за wishes или как да изразяваме ех, иска ми се да не беше така както е в момента. Или иска ми се да стане нещо в бъдеще, ама ми е напълно ясно, че много малко вероятно да стане. Или пък ех, иска ми се да не беше станало така както стана в миналото. Тоест, можете да говорите за сега, за бъдещето или за миналото. Това, което реално трябва обаче да знаете, е, че ако говорите за сега, глаголното ви време е в минало време. Ако говорите за преди, за миналото, глаголното ви време е минало перфектно. А ако говорите за бъдещето, глаголното ви време не е в will, а е време назад would или could, ако искате да кажете, да можех да правя нещо. Нека да погледнем тези примери. Иска ми се, между другото, I wish е същото като if only. Иска ми се да бяхме в Париж. I wish we were in Paris. Вместо да кажем we are, ние реално не сме в Париж, затова изтегляме едно време назад и става we were. И по този начин знаеме, че това, което казвате, не е реалност. I wish I could swim. Ей, де да можех да плувам. Факт, не мога да плувам. Иска ми се да мога да плувам. Ето това е за миналото. I wish you had told me earlier. Иска ми се да ми беше казал преди това. Минало, перфектно, за да обозначите просто минало. И в бъдещето е I wish he would stop smoking. Иска ми се той да спре да пуши в някакво бъдеще. I wish students would pay more attention. Иска ми се учениците да внимават повече в час в някакво бъдеще. I wish you would be more careful. Иска ми се да бъдеш по-внимателен. Освен за в бъдеще, would може да се използва и когато изразявате недоволство или когато имате учтива молба. Но като цяло мен ми се иска да просто да знаете, че когато говорите за сега, трябва да използвате минало просто. Когато говорите за преди, за миналото, трябва да използвате past perfect. И когато говорите за бъдещето, трябва да използвате would и нормален глагол. Нека да видим сега няколко ситуации. Това са хора, които в момента имат някакви мисли и искат нещо да е различно. Този, например, тук си казва I wish I had money. Иска ми се да имах пари. Има ли пари? Не, няма. На този му се е счупила колата. Какво си казва? Иска ми се да знаех как да поправям коли. Как да си поправя колата. Как ще си го каже? I wish I knew how to fix my car. А този тук учи, в карантина е и му се иска да е на плажа вместо вкъщи. И как казва? Иска ми се да бях на плажа. I wish I were at the beach. Обикновено използваме were, но ако кажете was, няма да е проблем. I wish I were at the beach. Or I wish I was at the beach. Всички тези хора казват какво искат да се случи сега, този момент. И всичките тези хора говореха в минало време. Айде да видим сега. Тези хора пък искат някакви неща да се случат в бъдещето. Например, тук съседа, който чува през стената как бебето плаче от 3 часа, си казва I wish the baby would stop crying.
Този пък иска да спре да вали в някакъв бъдещ момент. I wish it would stop raining. Ето го бъдещето. Тези двамата пък искат да биха искали да могат да направят нещо в някакъв бъдещ момент. Тя иска да посети Париж. I wish I could live in Paris or visit Paris. And I wish I could fly. Всички тези хора искат нещо да се промени в един бъдещ момент. Тези пък им се е случило нещо и искат да променят миналото. Щом искат да променят миналото, те ще използват past perfect или had done. Този, например, е получил тройка на теста и му се искаше учителката да му беше сложила шестица. Ей тъй, заради хубавите му очи. I wish the teacher had given me a higher mark. Искам и се учителя да ми беше дал някаква по-добра оценка. Тази е на дъжда, забравила си чадъра вкъщи и ще каже, ех, искам и се да не си бях забравила чадъра. I wish I hadn't forgotten my umbrella. Този очаква любимата си, тя обаче сега му пише, че няма да дойде, но е в последния момент и той казва, иска ми се да ми беше казала по-рано. I wish you had told me earlier that you weren't coming. Всичките тези са съжаляват за някакво минало действие и затова всичките са в past perfect.